Интервюта, коментари, анализи, прогнози. Вие слушате Радио К2 днес в събота, 11 юли 2011 година. Аз съм Милиана Бановска. Предаването е на шестия ден, седмичния обзор на радиото, и влизаме в следващата позитивна тема. А тя се отнася до евростипендии за студентите. В студиото е господин Пламен Славов, държавен експерт в отдел международно право в Министерството на образованието, младеща и науката, за да ни обясни как студентите могат да се здобият с стипендии, евростипендии. Добър ден! Добро утро на всички ваши слушатели. Добър ден, както казва министър-председателя по това време на деня. Добър ден тогава. Шегува се. Разкажете какво е новото и какво е полезното и важното, което трябва да знаят българските студенти. Може би само преди да кажа какво е новото, да кажа колко добре мина старото, т.е. как приключи първият етап на проекта. Изключително успешен проект, изключително добри отзиви и от студентите, и от висшите училища. Изключително добра усвояемост на средствата. Бяха освоени почти 96% от всичките средства, което е в цифри около 36 милиона. Лева. Много добър проект. Новата фаза, сумата е още по-висока, 46 милиона, почти 47, 46 и 900 хиляди. По-голям кръг студенти могат да получават вече награди. Имахме едно ограничение през първата фаза, където право на награди имаха само студенти от областите на висше образование, технически науки, математика и информатика. Сега вече всички студенти почти могат да получават. И хуманитарните области. И хуманитарните. Реално... А в изкуството? Да, и изкуствата. Всъщност, може би е по-лесно да кажа, кои студенти за момента нямат право да получават награди. Това са студентите в професионални направления право, военно дело, национална сигурност и спорт. Защо? Ами защото анализа, който прави Министерството като държавна политика, показва, че тия области са желани от студентите. Има прекалено много желаящи да се обучават в тия области и на този етап не е необходимо те да бъдат допълнително стимулирани, за да ги изучават. Докато във всички останали области желанието на студентите да се обучават е на ниво малко по-ниско и може би там има нужда от стимул. Просто това е държавна политика. Това като в една приказка, отличника може да работи при по-бълши условия, трябва да стимулираме онзи, който... И това е за наградите. Стипендии имат право да вземат всички. Кажете го сега. Стипендиите обхващат абсолютно всички студенти, редовна форма на обучение в българските висши училища. И държавни, и частни висши училища. Студентите могат да бъдат и държавна поръчка, т.е. субсидирано от държавата обучение и платено обучение. Няма ограничение. Както се казва, стипендиите са за всички. Условията? Условията са добър успех, отличен. Какво да се отличе над 5,50? Ограничението е минимум 4,00. Т.е. студента трябва да има над 4, за да кандидатства. А оттам нататък за какъв квота период? И от коя година може? Първата година може да трябва да мине, за да кандидатстваш, или входящият успех също е? Не. Когато студентът е първи курс, той през първия семестър няма как да формира успех, затова не може да кандидатства. Не, не входи кандидат студентските изпити. Не може, за съжаление. Трябва да има успех от реално положен семестър, т.е. първокурсниците могат от втория си семестър, въз основа на успеха от първия семестър. Така, други условия? Успех, казвам, минималния е 4, оттам нагоре. Вече, в зависимост от квотата, която се отпусне за дадената специалност, класират се първите 8% за стипендии и първите 10% за награди. А тази година, за разлика от миналата, класирането е по специалности. През изминалата година класирането беше по факултети. Т.е. всички студенти в един факултет се прави обща класация за тях. Оказва се обаче, че в рамките на един и същи факултет има специалности с голямо различие и специфика в изпитите в семестъра, натовареността. Оказва се, че някои студенти имат първия семестър, да кажем, един изпит, а други имат 10. Така че нямаше равнопоставеност. Формирането на средния успех е неравнопоставено. Да. Ами то е равнопоставено като методология, но не може би като обективна тежест на обучението. Абсолютно. Така че през тази фаза на проекта, тия две години, класирането ще бъде по специалности. А за наградите, какви са условията да попаднеш в категорията награден? Награден. Условието за награда също е още при самото кандидатстване студента все пак да има успех минимален 4, тъй като говорим за топ 10 от студентите. Освен това, трябва студента да има някаква разработка практическа, някакъв проект или пък някаква художествено-творческа дейност, която излиза извън кръга на нормалното, което се изисква в рамките на учебния план. Тоест студента трябва да е показал някаква дейност, креативност абсолютно. И оттам нататък класирането е отново по успех. Доколко е популярно това? Наградите и евростипендиите
доколко самите студенти са инициативни да го получат? Как се стартира тази процедура? От самите факултети, от учебните заведения, от министерството или по врата ред? Изключително популярни са и наградите, и стипендиите. Факта е, че проекта обхваща учебната, започва всъщност. Старта на проекта е в началото на учебната 2010-2011, настоящата, но самото фактическо изпълнение започна сега, от 6 юни. През този период имаме около 10 000 имейла от студентите, обаждания, запитвания, кога ще бъде старта на проекта. Тоест студентите следят, очакват това да се случи, знаят за него. Само за първите 2 часа, след като стартирахме сайта на обяд на 6 юни, имахме около 3000 формуляра подадени онлайн. До момента, тази сутрин, преди да тръгна за вашето студио, погледнах сайта, който води статистика. Кажете го сайта, за да го популяризираме. Сайтът е eurostipendii.mon.bg, в който студентите могат да попълнят съответните формуляри, за формулярите, след това да ги разпечатат. Много добре е описана технологията в сайта, дадено е много подробно указание с примери, така че до сега, така, от нашата обратна връзка с студентите, не виждам особени затруднения при попълване на формулярите. Почти 35 000 вече са попълнилите, остават още 15 дни до края на кампанията. След което класирането ще извърши в рамките на какъв срок? Класирането се извършва в рамките на няколко дни, защото след като приключи и последния, може би тук да спомена, че студентите подават до един определен момент, в момента гледам графика, до 26 юни подават онлайн заявления, след което имат още няколко дни тия заявления да ги подадат и във висшите училища. Трябва ли да ги дублират? Задължително трябва да подадат на хартия същото заявление и във висшето училище, тъй като единствено висшето училище има актуална справка с успеха на студента. Ние няма как дистанционно да знаем дали студента е посочил верния успех в заявлението. Това е контрола от страна на висшето училище. Може и неумишлено да го направи. Може, разбира се, може да е неумишлено. Много често студентите не знаят дали, примерно, спорта им се смята като текуща оценка, езици и така нататък. Затова висшето училище най-точно преценява. Какъв е смисъл тогава да се подават и онлайн, и във висшето учебно заведение? Смисъл да се подават онлайн е да няма после нужда от 2 месеца обработка на формулярите, защото за една кампания подават средно около 100 000 студента. Но легитимността се добива едва когато формуляра се подаде на хартия, подписан във висшето учебно заведение. Да, и висшето учебно заведение влиза в сайта на проекта, натиска един специален бутон потвърди и тогава студента участва в класиране. А ако има нужда от корекция, висшето училище прави корекцията, студента не му се налага да подава на ново формуляри. Идеята общо взето е, когато после започнем да правим класирането, да не чакаме висшите училища от хартията да въвеждат всичко в информационна софтуер. Това ще кажа нещо много наивно, господин Савов, но така като ви слушам, подозрителната хубава тема, която обичаме, за корупция, манипулация и така нататък, за пренареждане на нещата, сякаш тук изглежда изключена в тая процедура. Няма, наистина няма как да стане никакво пренареждане. Защото системата автоматизираната, чрез която кандидатстват, изпраща имейли на студента за всяка една стъпка. Когато той подаде формуляра, системата му изпраща имейл на личния имейл, който е посочил и му казва: вашия успех е подаден еди как си. Когато висшето училище евентуално направи корекция, отново получава имейл: успехът ви е коригиран на еди коя си дата. Самата система има история, когато студента влезе в профила си, той вижда кой кога е влизал, какво е пипал. Тоест всичко е абсолютно проследимо. Класирането е отново чрез софтуер, изнасят се списъци на класираните по имени в висшето училище, в сайта, така че всеки може да види кой преди него с какъв успех и така. Каква е възможността на някакви технически грешки, които биха довели до, как да кажа, дисквалификация, декласация или по-скоро на някои от кандидатите за награди? Възможността е почти нулева. Разбира се, всичко би могло да се случи. Затова ние сме оставили един технологичен срок от 3 дни след излизане на класирането, където един студент може да отиде във висшето училище и да даде своето възражение. Като е, разбира се, ако то е основателно, веднага ще бъде направена корекция. Ние сме предвидили един резерв от около 20 000 награди, които са точно за такива случаи. За щастие, през изминалата фаза на проекта нямахме нито един случай на някакъв гаф, така да кажем. Вие казахте за една много висока усвояемост през изминалия период, 96%, нали така? Някъде там, 95% и нещо. За какво говори? Четем и виждаме и статистики по време на матури и по време на кандидат студентски изпити, за така, за понижаването на нивото на грамотност и за понижаване на желанието за добиване на по-висока квалификация, образователна степен от страна на младите хора. Вие сега сякаш ми говорите точно за обратното.
Може би това, за което говорите, се случва по-скоро в прехода между средно и висше образование. Докато при нас целевата група, която е обхваната, е студенти, т.е. веднъж вече те са направили своя избор и са решили да повишат квалификацията си. От тук нататък, след като станат студенти, не е толкова голям дела на хората, които прекъсват. По-скоро, влизайки веднъж в системата на висшето образование, те усещат ползата от това да бъдат висшисти и се стараят да постигнат висока. Дано не ви сваря на подготвен, но сега ми хрумва един въпрос, господин Славов. Какъв е процента от общия брой студенти, които са удостоени с награди и евростипендии? През изминалата фаза, може би, защото да. Ами през изминалата фаза, доколкото си спомням, в България има около 180 000 студента близо и бяха удостоени с стипендия всеки семестър по около 16-17 000. Тоест, може би, значи около една десета, примерно. Една десета, да. Сега с повишаването на средствата, всъщност... Средствата са повишени, но пък е разширен кръга на студентите, които могат да получават. Относителното число, значи нещо пак важно, може да намалее, да ви. Ами едва ли ще намалее, по-скоро ще остане в същите граници. Около 15 000 студента на семестър получават стипендия. Пропуснах да кажа нещо важно. Стипендията е повишена от 90 на 120 лева през тази фаза. И се получава в рамките на... И се получава в рамките на 5 месеца за всеки един семестър. Това е при нормални условия. Ако студента прекъсне по време на семестра или пък завърши, той получава до семестра, в който се случи събитието. При нормални условия, общо за двата семестра, 10. И вероятно, предполагам и допускам, че няма ограничения, ако вече веднъж си бил стипендиант. Не, разбира се, няма ограничения. И ако отговаряш на условията... Да, разбира се, въпросът е да не взема студента, да не получава стипендия за един и същи семестър два пъти. Не, нямам преди това. Да, разбрах въпроса ви, няма проблем той да е получавал стипендия по други програми. Дори няма проблем да е получавал държавна стипендия по реда на постановление 90 на Министерския съвет. Казвате да е получавала, може ли да получава и държавна и евростипендия? Да, разбира се. Двете схеми на подпомагане на студентите се допълват. Това е добре. Нещо пропускаме ли важно? Вероятно, много неща пропускаме, защото проектът е толкова всеобхватен и толкова разнопосочен, но пък хубавото е, че тази година създадохме една Facebook група в... Да, кажете и това. Ами, този адрес трудно може да се посочи на Facebook групата, защото, знаете, че сайта на Евростипендии има едно специално каренце, където студентите, които ползват този вид социална група, биха могли да влезат и да разгледат въпроси и отговори. Самия сайт на проекта има една огромна вече стана рубрика, често задавани въпроси. Отделно функционира имейл на проекта, който е eurostipendii@mon.bg, където средно на ден идват около 1000-1500 имейла. Какъв е вашия екип, с който обработвате тия данни? Екипа е един ръководител на проект. Който е тук в студията? Ръководител е директор на дирекция Висше образование, госпожа Мария Фартунова. Да, от министерство разполагаме с трима координатори, един от които съм аз, двама технически сътрудници и един информатик. Това е екипа. Здраво работите. Здраво работим, но нека не забравяме почти 200 човека, които се трудят във висшите училища и на място работят с студентите. Това не е също за подценяване, защото там всъщност е основният физически труд. Добре, от сега ви каня, когато завършите този цикъл, който сега в момента тече, да дойдете пак отново да поговорим за това, да го отчетем и да говорим за по-нататък. С най-голямо удоволствие. Благодаря ви много. Разговаряхме по темата за евростипендии и награди за студентите с господин Пламен Славов, държавен експерт по отдел международно право в Министерството на образованието, младежта и науката.